вече е дълбоко затънали в една много мръсна предизборна кампания. Винаги политици, нашите политици, българските политици изваждат етнически аргументи не за друго, а защото просто те са най-бързо и най-силно въздействащи. И ние го виждаме. Не ни спестиха и сега тази авантюра, защото това е авантюристично, което предизвикват политици. Искам да се спра, да, събитията бяха две в петък.